130 години от първото издание на книгата «Бай Ганьо» на Алеко Константинов. Помогнаха на Бай Ганьо да смъкне от плещите си агарянския емурлук, наметна си той една белгийска мантия и всички рекоха, че Бай Ганьо е вече цял европеец. Това е началото на едно от най-известните произведения в българската литература – книгата «Бай Ганьо» на Алеко Константинов. Тази година се навършват 130 години от първата публикация на творбата. Но как е създаден образът на този герой, известен като Ганьо Сомов, Ганьо Балкански, Бай Ганьо? В своята изповед пред професор Иван Шишманов от 20 юли 1894 година на въпроса «Кой е най-хубавият момент в живота ви?», Алеко отговаря «Пътуването ми в Америка и когато ми хрумна идеята за Бай Ганьо». Основният прототип на героя е търговецът на розово масло Ганьо Сомов. Ганьо Сомов е роден през 1850 година в село Енина. Умира през 1917 година. Алеко се е срещал с него на изложението в Чикаго. Срещата им била за няколко часа, но достатъчна, за да стане Ганьо първо образ на прочутия герой Бай Ганьо. Търговецът бил на изложението като пазач на един от щандовете на прочути казанлъшки розопроизводители. Сомов не разбирал какво си говорят хората покрай него, защото английски не знаел, с Алеко Константинов обаче провел дълъг разговор. Фигурата на Бай Ганьо излъчва примитивна жизненост, а маниерите му засилват още повече представата за вулгарност и антикултура. Втората личност, която служи за прототип, е Ганьо Иванов Чолаков, който е роден през 1860 година в село Церова Кория и починал през 1921 година. Отгледан и възпитан от митрополит Климент със светско име Васил Друмев, впоследствие става обвинител на своя благодетел заради русофилските му убеждения. По това дело благодетелят му е осъден на 8 години заточение в Глуженския манастир. Алеко Константинов се е познавал с Ганьо Чолаков от съвместното им следване в Одеса. Като малък Алеко много често е слушал разказите на баща си и неговите търговски партньори за подвизите на българи, озовали се в чужбина и сблъскали се с непознатите за тях порядки и начин на живот. Темата за смешния герой се среща във всяка национална култура и литература, включително и в балканските. Например, в сръбската литература неин израз са творбите на големия сръбски комедиограф Бранислав Нушич. Този общобалкански културен проблем очевидно е бил осъзнат от Алеко, защото героят му се казва не просто Бай Ганьо, а Ганьо Балкански. Историите за Бай Ганьо са публикувани между април 1894 година и март 1895 година на страниците на авторитетното списание «Мисъл». През 1895 година са събрани в отделна книга, която е призната за уникално явление в българската литература. Произведението се състои от две части – Бай Ганьо тръгна по Европа и Бай Ганьо се върна от Европа. Историите във всяка от частите носят белези на разкази, фейлетони или анекдоти. Актуалните за времето теми и хумористично-изобличителният им характер ги поставят на границата на художествената проза и публицистиката. Всяка от историите е представена от различен разказвач от кръга «Весела България», основател на който е Алеко. Всеки от тях е станал свидетел на съответната случка с легендарния Алеков герой. Алеко е основател и душата на приятелския кръг «Весела България». В него участват млади и интелигентни хора, учили в Русия. Алеко е най-шумният между всички и той става признат председател на съботните срещи на бира и закуски, гдето най-напред се понася гръмкият смях около подвизите на Бай Ганьо. Алеко е намерил средата си, способна да го крепи във водовъртежа на живота и да го импулсира към литературна работа. В първата част «Бай Ганьо тръгна по Европа» се разказва за пътуването на дребния търговец на розово масло из различни градове на Европа и сравнението между европейските и българските, повлияни от Ориента, нрави. Заедно с Бай Ганьо из Европа пътува и още един българин, това е разказвачът, неговата противоположност. В цялата книга неговият образ има много имена и лица, което е красноречив знак, че до колоритния и смайващ с поведението си Бай Ганьо винаги има представител на българската интелигенция, който притежава противоположни черти и чрез тях гради пред света коренно различна представа за българина.
Разказвачът в Байганьо пътува е типичният български интелектуалец от края на 19 век, който е образован, видял свят, запознат с европейската култура и сам принадлежащ към нея, възпитан, с чувство за хумор и смелост да види и да назове българските недостатъци. Впечатлен от поведението на спътника си, разказвачът всъщност не е особено изненадан от него, защото много добре познава нашенския менталитет. Сред безспорните признаци на неговата интелигентност е способността му незлобливо, но остро и открито да се надсмива и чрез смеха достойно да противостои на онова, което злепоставя българина пред света. Пътувайки редом с Байганьо, интелектуалецът успява да се разграничи от него, да не остане скрит в сянката му, да има самочувствие, мотивирано от собствените му достоинства. Наблюдателен, начетен, добронамерен и благороден, аристократ по дух като самия Алеко Константинов, разказващият умее да поднася истината с цялата нейна сложност, но и да улавя нюанси. Той е опознал своя спътник и го е приел, без да го одобрява, и е избрал на ожесточението, а хумора за свой щит. Втората част използва вече изградения герой за усмиване на злободневни теми от политическия живот на България в края на 19 век. Тя се състои от няколко самостоятелни фейлетона и се занимава вече с новата едра буржуазия. Байганьо вече не продава розово масло, а е замесен в голямата политика, който пише прошение до княза в Байганьо се върна от Европа, кандидатира се за депутат в Байганьо прави избори, издава вестник в Байганьо журналист. Самостоятелните действия от първата част са заменени от групови, а Ганьо Балкански е ръководител и двигател на съвместните действия. Акцентът е върху отрицателните черти на характера, за движеща сила нагоре му служат най-ниските страсти. Имената на съдружниците му също стават нарицателни, макар и не толкова известни адвоката Гуньо, Бай Михал, Гучоулу, Дочоулу и Данко Харсазина. В Нова България бързо преминава буйният възторг от свободата и постепенно се налагат други ценности на мястото на възрожденските идеали, които са сплотявали народа. В това време се появява Байганьо, който ще се бори за свое място на господарската трапеза, след като е търсил келепира по пътищата на Европа, без да забележи материалната и духовната култура, без да влезе в контакт с нея, за да донесе нещо от нея и в България. Той е рожба на едно смутно време, когато погледът на нацията е устремен напред. Байганьо неотменния белег на българската идентичност. Фамилията му Балкански в съзнанието на всеки българин се асоциира с образа народния Балкан, който е символ на непреклонния български дух. Отнесено обаче към личността на Байганьо, това гордо название придобива друг смисъл. Героят непрекъснато демонстрира безкултурие, липса на обноски, арогантност и грубо държание с дамите в операта, в банята, на погребението, при гостуването у Иречек, в Швейцария и Будапеща. За него архитектурните паметници във Виена са къщи, салтанати. В образа на Ганьо Балкански щастливеца рисува свой морален антипод. Но и двамата Алеко и неговият герой въплъщават в себе си черти на българската национална душевност. За Байганьо от създаването на книгата до наши дни са направени редица публикации. Критиците представят различни гледни точки на възприемането на образа на главния герой. Никоя друга книга, пише литературният критик професор Боян Пенев, и на новите наши писатели не е тъй популярна, тъй много четена и в същото време тъй зле разбрана. Публиката влага в нея повече, отколкото тя съдържа, създава си един образ, който не се посреща напълно с концепцията на автора. И този образ в своите превръщания стига дотъм, че вместо да изчезне от живота и да се съхрани само в литературата, той расте в съзнанието на читателите, на обществото. Байганьо излиза от рамките, които му поставя неговият създател, издига се постепенно до висотата на един възхитителен образ. И Байганьо вместо синтез на отрицателни български качества става носител на привлекателните качества на своя народ. Така Байганьо въплъщава и военните доблести на българина, и неговия разум, и неговия практицизъм. В Байганьо мнозина българи виждат качества на някаква героична личност, за която няма положение, пред което да се смути, няма затруднение, което да не може да преодолее със своята ловкост и изобретателност. В статията за мястото на Алеко Константинов в нашата литература, публикувана в списание «Демократия», Александър Балабанов,
споделя, че едни пишат и разсъждават дали Байганьо е тип или човек, други мъдруват върху това, дали той е възможен като действителен човек, или пък е само една хипербола, трети търсят психологическа правда в постъпките му. Александър Балабанов пише още, че Байганьо трябва да се оцени правилно, като се представи всестранно осветена и литературната, и политическата, и културната, и обществената епоха, в която се роди това грубо, но за времето си, пък и за сега, крайно живо и интересно произведение. И ще трябва за него да се съди не по действителните му художествени достоинства, а по ефекта, който той има. Според литературния историк, фолклорист и етнограф Михаил Арнаудов, пък Байганьо трябва да се разглежда не като един единствен образ, а като многолик образ, който се появява на разни обществени стъпала и в различни роли, или в различни етапи на развитието си. Арнаудов подчертава, че няма разлика между добродушния и хитрия Байганьо, който забавлява спътниците си във влака, или си пришива с кришом някакъв джоб на антерията, или си пази мускалите в хотела, и Байганьо, който е член на делегацията на Александър III и дава интервю по македонския въпрос, или Байганьо, който не прави опозиция. Професор Иван Шишманов в словото си за Алеко Константинов и неговия Байганьо ни запознава с Алеко, нежния, благородния, деликатния, честния, безкорисния, трудолюбивия и идеалистически настроения, моралния българин, и с Байганьо, грубия, алчния, самодоволния, практическия келепирджия българин. За българина, какъвто трябва и какъвто не трябва да бъде. Байганьо е примитивен. Не знае как да се държи в обществото. Груб, егоистичен и келепирджия, но той не се срамува. Навсякъде, на всеослушание е готов да се провикне българ. Българ. Аз съм българин. Според професор Шишманов, Алеко е преди всичко учител-моралист. В списание «Български турист» Тодор Боров, библиограф и литературовед, пише за живота на Алеко Константинов и творчеството му. Боров казва, той написа прочутия Байганьо, който направи името му едно от най-популярните. Байганьо стана нарицателно за българин. Най-добре Байганьо се вижда такъв чудът именно на чужбина, в Австрия, Германия, Швейцария, Русия. В съприкосновение с европейщината изпъква ярко неговата ориенталска хитрост, скъперничество, недоверчивост и безскрупулност, като глупост, грубост към близки и чужди, неблагодарност в мислите и чувствата, безскрупулното ползване от чужд труд и собственост, наивна и много самомнителна, национална гордост, която не зачита това чувство от други хора и на върха на всичко – културна изостаналост. У дома си той се проявява с всичката мизерия на своята душа в два случая, когато е на власт и прави избори и когато издава вестник, в единия и в другия случай. Той има само един девиз, който е «Сполука и успех на всяка цена». Във вестник напред от 1919 година Иван Вазов пише статия «Един излет из сенките на нашия живот», в която разказва за покойния Алеко, който със своя неподражаем хумор, рисувайки характера на българина в Байганьо, му прикачи куп смешни недостатъци и аморалност, каквито са присъщи почти на всички народи. Как не се досети, как изпусна да отбележи само една оригинална черта в характера на българина, един недостатък само български – самооплюването. Книгата е преведена на словашки, гръцки, турски и други езици, много важен е ефектът, който текстът предизвиква малко по-късно. Многоликият Байганьо е една уникална личност, която е събирателен образ, който обществото в началото не е готово да съзре и приеме. У Байганьо проблясва по нещо от всички слоеве на наскоро възстановената българска държава. Качествата и недостатъците му са характерни за народа и са валидни и в наши дни. Неговата същност е социална, но тя е на първо място културно-човешка. Като учител-моралист Алеко Константинов предава правдиво образа на своя разнолик герой, който расте в съзнанието на читателите и обществото. Той скоро става естествена част от народното творчество като емблематичен герой в различни разкази и вицове. Произведението има множество филмови и театрални постановки. Първият филм е създаден през 1922 година по сценарий и режисура на Васил Гендов, а в ролята Байганьо е изиграна от Стоян Попов. Сериалите Байганьо, Байганьо тръгва из Европа, Ганьо Балкански се завърна от Европа на режисьора Иван Ничев,
а в ролята на бай Ганьо е Георги Калоянчев и Ганьо Балкански на режисьора Георги Дюлгеров. Бай Ганьо е вечният български герой. Той продължава да бъде съвременен и малко срамно актуален. Пречистващият смях и тъжната равносметка продължават да са необходими и днес, 130 години след като се е появил на бял свят. Или поточно на бяла страница изпод перото на гениалния Алеко. В реалността бай Ганьо е съществувал, но никой до онзи момент не го е описал с такова откровение. Той и днес не изпуска келепиря, появява се тук-там, ходи по чужбина, връща се, продава туй, купува онуй, основава дружества и вестници или медии с по-модерни технологии, участва в избори. Так му да решим, че е изчезнал и изведнъж, пардон. Пак се пръква от някъде. От най-невероятна посока, на най-невъзможно място и в най-неочаквано време. А ние му се смеем, та чак до сълзи. Плаче ни се, че се смеем над себе си, защото бай Ганьо сме аз и ти. Бай Ганьо си е все там разпънат на кръста между мечтата по Европа и корена, здраво забит в сърцето на Балкана.